Заповедта на кмета Божидар Борисов е насочена основно в две направления – ограничаване на работата на различните институции и извършване на пълна дезинфекция. В заповедта към всички управители на институции, търговски обекти, банки е разпоредено на 2 часа извършването на дезинфекция с специализирани вещества. На второ място към гражданите да се излиза само в крайен случай по улиците и при търговските обекти. За лицата, пристигнали от чужбина, задължително през личния лекар и 14-дневна карантина. В тази връзка бих искал да помоля гражданите да ограничават всякакви събирания, разговори и да спазват правилата за изискванията за отстояние на един от друг. Актуална информация за това какво се прави на територията на община Две могили и какви мерки се предприемат за недопускане разпространението на коронавируса ще бъде публикувана на интернет страницата на общината. Към настоящия момент изказвам своята благодарност към гражданите на Две могили, на селата от община Две могили, за това, че спазват стриктно указанията, и към настоящия момент ситуацията на територията на община Две могили е спокойна.